Много ме интересува кой иска да каже Мерт. Какво мерт? Ще го пръснеш от бойля. Но Отиваш ясно. пред тях. Кажи му да излезе сега преди тях да Стане, му. да. Ивайлото каза да излезеш пред вас. Да са бити. Добре бе, аз ще изляза само да дойде. Аз съм там, кажи Еми, му. ще го Каза, разпукам. каза, че е там и сега. Митко му Добре. е такъв масо. Вече съм там, кажи му да излиза. Кой Мерт каза да Ани? излезеш. Чули, Ивайло. Цеца ще му напише нещо. Ти си изгорял. Ивайло. Чакай. Кой? Този качи пред вас да излезеш. Ивайло ти да провери, бе. Не съм го убил. Да, не съм. Може да Ивайло, играем само ботови. не мой ботове, виж, че всичко А, забравя. те ли бе? Да. Еба майка е. Кажи му, Поне- кажете му, че аз си Такова бамай. в лоби, моля да влезе. Оня човек в тъмното, Не мога да направим кажете лоби. съм бил аз. Мерт каза, че оня човек, дете е бил нас майка, ти е бил Мерт. Мгм. То смерт, ако не си затвори устата, ще го блокирам. Кажете му да ме блоква, много ме е да ми яде тъжаците. Каза много и да му ядеш ташаците. Влиза във Фейсбук. Ама аз съм го изпреварил, кажете му, че съм го изпреварил. Той те е изпреварил. Да, така. Айде, Ти си бе. го изпреварил. Буки ме. Той явно се е такова. В Инстаграм. Навсякъде, навсякъде. Я гледай! Карди би се. Се блокира в Инстаграм, бе. То за какво е сърчил Карди Би, брат? Давай, бе, нещо от някой беше качил някаква Карди Би снимка, брат. Астон Мартин България. Какво? Ако си търсил Астон Астон Мартин. Мартин Лагонда. България. Много и прост. Много и прост. Астон Мартин България. Брат, виж го ти какъв е шедьовър, бе, брат. О, много и грозно. Мерця не ма чува, нали? Той си обукори.